Здравейте, Music Space TV, аз съм Гери Туриска, при мен са Deep Zone, или поне част от тях. Добър ден! Освен храната в Китай, какво ви впечатли друго? Китайците са така обикновени, дружелюбни хора. Много аз съм впечатлен от тяхната дружелюбност и усещам една невероятна, така на пръв поглед един хаос, обаче има някаква невероятна организация в цялата работа и ред. В музикално отношение как ви приеха? Музикалното ще е нека Дитко да каже. Кажи, Дитко. Значи това, което ми направи впечатление, че в Китай изкуството, въобще музиката е издигната в култ. Клубовете им са пълни догоре, там размерите са огромни, по 2000-3000 човека са и нормален клуб. Ние в тези 9 или 10 клуба, които бяхме, ми направи впечатление, че още в 9.5 имаше опашки, 10.5 не мога да се размираш вътре. И страшно много се кефят на хората, когато ми се предлага нещо различно, нещо интересно. Слава Богу, нашото дизонско шоу беше нещо различно и свежо за тях. И имаше страхотна реакция, въпреки че китайската публика не е толкова еуфорична, колкото нашата, да крещи, да вдига ръце. Там хората се кефят, но малко по-смирено. Но всички бяха ухилени до уши. Млади хора, добре облечени, прически, хвърчащи, панкарски, всякакви. По масата имаше само някакви бутилки с скъп алкохол, което тук може да го видим само в поп-фолк клубовете, а там и ни млади хора, 19-20 годишни, на всяка маса имаше по бутилка 12 годишно уиски, 21 годишно уиски и много приятно се почерпваха. Към 3-4 сутринта всички обуваха кънките и с зигзаг стойка си излизаха от клуба. Коя е най-китайската ви песен? На коя песен на Deep Zone се радват най-много? Значи това, което ми направи впечатление, че всички припяваха на Йоана, когато изпълнявахме DJ Take Me Away и On Fire. Явно преди това DJ-те още си ги въртят в клубовете и по радиостанциите и хората знаеха текстовете, което е много хубав плюс, защото много е важно да представиш нещо, което хората са чували предварително и в момент, когато ти го изпълняваш там на сцената, те пеят с теб и наистина беше много такъв, много силен момент.